Часът на Габрово с най-актуална информация за региона. Здравейте! Часът е малко след 10, датата 15 септември. Вие сте с Часът на Габрово, съвместното предаване на община Габрово и радио Бумеранг ФМ. От нас ще научите всички актуални, интересни и важни новини от региона. Аз съм Пенчо Койчев. Здравейте и честит празник! С голяма радост и вълнение се поздравяваме по повод старта на новата учебна година. Ден празничен не само за ученици и учители, а за цялото ни общество. Часът на Габрово – разговор за ученолюбието и образованието като гаранция за успех днес. Наш гост ще бъде Митко Христов, основател на фондация Атлантида, която с подкрепата на община Габрово проведе в началото на тази седмица безплатно обучение за учители от начален етап на тема забавна математика. Митко Христов е име, което габровци трябва да знаят и вярвам ще се гордеят. През изминалата година неговата образователна кауза го нареди на второ място сред финалистите на най-голямата социално отговорна инициатива Промяната. През тази година бе признат и включен в селекцията на Дарик кампанията 40 до 40, която всяка година търси, намира и представя 40 успешно реализирали се млади българи до 40 години. Разговорът с нашия гост предстои, а до тогава останете с актуалното от общината. Часът на Габрово. Съвместно предаване на община Габрово и радио Бумеранг ФМ. Часът на Габрово с най-актуална информация за региона. Това е Часът на Габрово, днес на 15 септември. С усмивки, цветя, с празнично настроение, с музика започва първия учебен ден в цялата област, защото за всички българи този ден е празник, точно както и 24 май. И съвсем на място, днес мой гост в студиото е един млад човек, за когото науката и образованието е хаос. Казвам добро утро на кого? Аз съм Митко Христов и първото, което ще кажа е пожелавам една успешна година на всички ученици и учители с много настроение, с много желание и с много вдъхновение. Кой е Митко Христов? Да кажем, че съм учител по математика и всъщност човек, който така живота ме минал през математика и информатика. Занимавам се с 30 години някъде с математика и информатика. Вие изглеждате на 25. Много малък съм имал възможността да бъда запален от своите учители. Използвам и тая възможност да ги поздравя за празника. Янка Тотева, Николина Георгиева, Христина Георгиева. Това са все дами от Габрово, нали така? Точно така. Аз съм учил тук във второ, основно после математическа гимназия. Всъщност тези хора са ме дали страшно много. И така, любовта към математиката е посята от тях. Всъщност един млад габровец, Митко Христов, се завръща в Габрово, защото е избрал обучението, образованието за своя кауза. Говорим за обучението по математика. Един такъв по-страничен въпрос. Какво трябва да се случи с едно дете, за да заобича математиката? Защото познаваме десетки други примери, в които математиката е мъчение. Отношението към математиката трябва да бъде създадено в него и да започнат по възможност по-ранна възраст, да се покажат тези неща, които са интересни, забавни, частта от математиката, която е загадка и която е магия в някаква степен. И тази по-регулярната част, която е изискването на системата обикновено, да бъде така като нещо, което съпътства този творчески процес. Така че творческата страна на математиката е много важна, тя трябва да бъде отрано показана на детето. Знаете ли, веднъж си направих един експеримент, такъв не много честен, защото аз самата не знам как да предвиждаш бъдещето през математиката. Нямам никаква представа, но съм чувала, че това е възможно по някакъв начин. Вие ще кажете като математик как се случва. Казах на едно дете, че математиката може да му помогне да вижда напред в бъдещето и очите му светнаха. Може би това трябва да е подхода, за да могат децата да обичат не само математиката, изобщо знанието. Математиката е нещо, което дава начин на мислене и всъщност когато едно дете отрано види различни модели и проблеми, то много добре може да се ориентира кое може да се получи и кое не може да се получи. Да, математиката може да помогне да предвиждаш някакви неща и си има и точна част от нея, която много се използва в момента в анализа на данни и предсказване на някакви явления и проблеми. Но да, тя е много полезна практически, защото човек може да мисли, когато може да мисли, той може да усеща на къде отиват нещата.
Точно така. Какво прави Митко Христов в Габрово? Така да попитам. Това, което се опитвам в момента да направя с целият екип на нашата организация, е всъщност да подпомогнем процеса на обучение на деца в начална степен. Две направления. Говорим за фондация Атлантида. Точно така. Забавна за състезателна математика. Точно така, да. Като ние в София имаме доста голям опит в областта на състезателната математика и забавната математика и всъщност ние сме си някакси Габровска академия в София и това, което искаме да направим е да пренесем част от това знание и опит, който имаме тук в Габрово. Защо в Габрово? Защото аз съм си от Габрово и си обичам града. Това е основната причина, и смятам, че има нужда в момента и това, което се дава сметка, че съм получил във времето от моите учители, от образователната система, е добре по някакъв начин да бъде върнато от каквото мога да направя в тази посока, защото има тенденции, които не са съвсем благоприятни и те набират скорост във времето. Какво видяхте тук в Габрово при работата си с габровските преподаватели? Видях ентусиазъм. Това са основно млади хора, които са насочени в начална степен. Това са начални учители, които искат да подобрят работата си и може би те на моменти не знаят точно как да го направят. И всъщност едно от нещата е да променим тяхната нагласа към математиката, която във времето е изграждана и да им покажем как те могат да го направят със своите деца. Така че виждаме едни будни хора, които търсят път за развитие и същевременно са отворени към нови предложения. Добре, правим една кратка пауза и след малко се връщаме в часът на Габрово. Разговорът на 15 септември е за математика, но не само за математика. След песен време с Митко Христов отново сме в ефира. Часът на Габрово. Съвместно предаване на община Габрово и радио Бумеранг FM. Часът на Габрово. С най-актуална информация за региона. Връщаме се отново в часът на Габрово. Митко Христов ми е на гости. Математик, така ще го нарека. Човек с кауза. Каузата му е... Как да наречем вашата кауза? Любов към математиката? Любов към математиката е съхранение на традициите, които имат в математиката. Смятам, че във времето много хора са дали принос в България да има математика на много високо ниво и малко по малко тези традиции на места изчезват, особено в по-малките градове и е важно да бъдат съхранени. Болно ли вие? Да, до някъде да, защото аз знам колко възможности съм имал като дете, които много от децата сега нямат като възможност и това за мен е много лошо пагубно. С вас в предварителния разговор си говорихме за един много сериозен проблем, за образование на две скорости. Като млад човек имате времето пред вас, имате амбицията, имате знанията, виждам и енергията. Според вас какво е решението? Тук това е един въпрос за $1 милион. Нали? Решението, но... Да, може математик да даде решение за $1 милион, защо не? Решението е нещо, което във времето ще се появи, но за мен това е функция на нашето общество. Тоест, трябва да бъдем консолидирани и да помислим как може този проблем да бъде решен и всъщност децата да имат достъп до качествено образование и същевременно това нещо да е интегрирано с всички изисквания на системата образователната и на времето, в което живеем. Така че тук говорим за инструмент, който трябва да бъде реализиран във времето и първите стъпки на този инструмент, за съставянето на този инструмент са може би тези обучения, които правим. И вярвам, че това може да отиде много по-далеч. Въпросът е по-скоро да открием механизмите, с които можем да вдъхновим повече хора и да ги накараме да са активни в този процес на запазване на тия традиции. Най-близките ви амбиции за това как си представяте този вдъхновителски процес да успява в Габрово? Какво и като конкретни задачи? Така, защото да допринесем към това да преодоляваме образованието на две скорости. Столицата и големите градове и по-малките градове. Пък на Габрово му отива люлката на светското образование. Някак си тъжно ми е и на мен ми е тъжно и не ми се иска да вярвам, че Габрово изостава от големите градове. Говорим за иновациите в образованието, говорим за тази скорост, която се развиват математиката, другите точни науки, изкуствата, литературата и не само. И възможности на децата да получават добавена стойност към базовото си образование в големия град. Първите стъпки за мен са да успеем да подпомогнем началните учители и как те да интегрират забавна математика. Там ли е ключа? В началното образование? За мен там е ключа, защото
и самите деца, и учителите са доста отворени към промяна. Това е възраст, която децата се вдъхновяват, попиват много от нещата, които в последствие са техни вярвания, и всъщност това е място, където може според промяната да се случи. Децата, които вече продължат в 5-ти клас нагоре, прогимназия, гимназия, доста по-трудно могат да бъдат моделирани. Така че за мен решението е в начална степен да се работи още отрано и всъщност се посеят тези семена, които в последствие да израснат. Можете ли да ни доведете още млади енергични учители по математика в Габрово? Това е провокативен въпрос. Не знам дали ще успеем да доведем, но по-скоро въпросът е да вдъхновим талантливите деца, те да станат учители в последствие. Това също е решение. Да, защото имаме много талантливи деца, които постигат невероятни резултати, защото те да не бъдат и учители, които да се останат тук и да продължат традициите, които сме имали. Така, ако не можем в момента да някакъв ресурс да разполагаме, можем да си произведем ресурса. Това не е математическо мислене или може би е? Това е мислене, което е следствие от ситуацията, но до някаква степен си е математическо решение. Тоест, ако ние чакаме промяната да дойде отвън, може да не дойде. По-добре да се създадем ние отвътре. Между другото, част от вашата кауза е достатъчно популярна, нали така? Мисля, че да. По линия на това, което правим, ние вече няколко години се занимаваме активно, имаме доста подкрепа от различни организации, речем Фондация Reach for Change много активно ни помага, и всъщност имаме доста партньорства. Надявам се да ги разширим и всъщност моята си лична цел е това нещо да тръгне от Габрово и ако може да направим една активна промяна, която да даде резултати и така да събудим и деца, и учители, защо не и цялата общност. Срещате ли институционална подкрепа в Габрово? Да, срещаме. Общината много активно ни помага. Работим също с регионално управление на образованието. Срещаме подкрепа и училищата, директори и така нататък. Т.е. търсим всички възможни институции и вярвам, че тук имаме силна подкрепа. Доста са отворени към нас, така да кажа. Кажете днес е 15 септември. Нещо на младите учители, които тези в начална степен, които трябва да вдъхновят децата, които на този етап трябва да ги спечелят за знанието. Кажете им нещо, вашето послание. Млад човек към младите хора, не толкова младите в професията, в началното образование, които трябва да бъдат истинските вдъхновители. Може би това те да не спират да се развиват и да го предадат на децата. Когато те продължават да искат да се развиват и да учат повече, да знаят повече и да експериментират повече, това ще го дадат на децата. Индиректно и те ще го правят също в тяхното развитие. Така че не спирайте да се развивате и да учите. Това е много важно. Не спирайте да се развивате, това каза Митко Христов. Така завършваме днес часът на Габрово. На добър час на всички на територията на Габровска област, за които днес денят е празник, защото е 15 септември. Бъдете здрави! Часът на Габрово. Съвместно предаване на община Габрово и радио Бумеранг FM. Часът на Габрово. С най-актуална информация за региона.